Тройка или индивидуална игра? Това за какво да речеш? Каква е игра? Любовно. Да. Индивидуална. Да Как си- бе индивидуална, бе? Ти кажи. Даре, аз с някой друг. Да. Мисъл, да. Защото ако е индивидуална сама да си играе, няма да ми не е много окей. Да. Значи си против мастурбацията, така да разбирам. Не съм против, но просто би било по-приятно и още по-приятно е да си в двойка. Да си в двойка. Добре. Не тройка. Двойка. Сега. Тройка, то може по-тройка, защото мебела, телевизора, той влиза в нас тройка, докато ние правим любов.